Останах в София през август аз. За какво ми е във Варна и в Бургас? Щом софиянците са на море, в София си е добре. Цариградското от край до край, празно и спокойно, просто рай. Даже в мола хлад и тишина, искам всеки ден да е така. Стойте си по родните места, софиянци, тук без вас е супер год. Града остана място за живот, не се прибирайте в София. Нека вашето лято продължи, и аз и стойте всички на морето, като няма хора и коли. В София е хубаво, нали? Останах в София през август аз. За какво ми е във Варна и в Бургас? Щом софиянците са на море, в София си е добре. Цариградското от край до край, празно и спокойно, просто рай. Даже в мола хлад и тишина, искам всеки ден да е така. Кофеин с Алекс и Момчил. Сутрешното шоу по Радио FM+.